Председателите ли? Не. Нямаше да обясни. Всеки си избира. Всеки ще мина сяна, ще мине и ще си изтегли едно кръгче. Минава Айде, избирайте. Всеки си избира. Само да кажа, че Маша за завършване на курса по програма Успех ще направи тази презентация като открит урок и затова иска сега да се представи урок, защото представи учителка. Ами ще се събира. Аз няма да се избирам. тези, които имат зелени тъчица, съберат тук. Зелени тъчица. Тези, които имат жълта тъчица, там кучета. А тези, които имат оранжева тъчица, е там. Всеки отбор има ли с един представителски метал? Да сложа административно. Всеки